Здравейте, приятели! Здравейте на всички! Казвам се Красимир Гълбачев и искам да споделя с вас едно видео за гъбата рейши, или иначе казано силата от далечният изток. Първата гъба в медицината, така че настанете се удобно. Вярвам, че това видео ще ви бъде ценно и полезно. Кратка история за гъбата рейши. Според вярванията на китайците, Гъндо Ерма е вълшебният крал на билките. Наричате още и гъбата на дълголетието. Тя има дълга история на използване от 5000 години като лечебно растение. Императорите от великите японски и китайски династии превръщат консумацията на гъбата под формата на чай или излици във вид на религиозен ритуал, осигуряващ дълголетие и жизненост. Рейши се смята за елексир на вечна младост, обект на постоянно търсене от древните привърженици на даоизма. Тя е класифицирана като най-доброто от всички лечебни средства от домашната аптека, използвани от китайските лекари. Още за самата гъба. Гъбата е дървесна, горчива на вкус, много трудно се намира в природата. Спорите й са грапави, твърди и се закачат на всякакъв вид дървета, но могат да прораснат само при определена температура. Висока влага знам, че трябва да има, поради това е невероятно капризна гъба и рядко се открива в див вид. Ако имал късмет на берача, на гъбата му било достатъчно един единствен път да открие гъбата рейши, пазейки в тайна дървото, години наред да събира реколта, продавайки я на китайските придворни лекари. Рейши е много популярна в Азия. Това е най-древната гъба, използвана като лечебно растение. Така че виждате от колко хиляди години се знае за свойствата на гъбата рейши и на това, че тя има благоприятен ефект за нашето здраве. Как действа гъбата рейши? Онкологично действие. Клинични изследвания показват, че пациенти, приемащи рейши и са подложени на химиотерапия, преживяват реакциите на радиацията много по-добре. Техните нива на имунитет не са намалени. Рак на простатата, това е един от най-разпространените ракове при мъжете. Всички модерни препарати за лечение на рак на простатата или намаляване на мъжки хормони в организма нарушават функционалността на андрогенните рецептори. Това беше доказано от учени от университета в Хайфа, Израел, че гъбата рейши в голяма степен потиска разпространението на клетки на рак в простатата. При сърдечно-съдови заболявания и алергии как действа гъбата рейши? Сърдечно-съдови заболявания намалява нивото на холестерола, намалява кръвното налягане, намалява възможността от инфаркт. При алергии в края на 70-те години в Китай се правят няколко големи изследвания относно използването на гъбата рейши при лечение на хроничен бронхит и други видове алергии. Повече от 2000 случаи са изследвани в различни болници и клиники в периода 73-74 година и рейши повлиява положително в 96,1% от всички тези случаи. Не случайно толкова последно време така се говори за тази гъба в световен мащаб, бих казал, и толкова информация има за нея, тъй като тя наистина благоприятства върху редица заболявания. За съжаление, в голяма част от тях в България сме на първите нива в Европейския съюз по редица такива заболявания, така че добре е да сме запознати наистина с информацията и това какво може да ни даде като ценност гъбата рейши, ползвайки я за себе си или за наши близки. Автоимунни заболявания. Това е един от основните проблеми в днешния забързан свят. При такъв тип заболявания нашата имунна система започва да атакува здравите клетки и ги уврежда. Това е предпоставка за развитие на автоимунни заболявания като алергии, бронхиална астма, системен лупус, множествена склероза, ревматоиден артрит и много други. Уникалното на гъбата рейши е в способността на екстракта да регулира имунната система по най-добрия възможен начин. Автоимунните заболявания са изключително опасно нещо, така че всичката тази информация е добре ние да я знаем, естествено не с цел да излезем на улиците, да се правим на лекари, да търсиме болни хора, но да я знаем като информация, защото със сигурност може да бъде полезна на нашето обкръжение, приятели, близки, познати, непознати, а и на нас самите, ползвайки гъбата естествено превантивно, защото виждате по какъв начин благоприятства редица такива заболявания. При диабет, един от бичовете на 21 век. През последните години изследвания показват, че поддържането на нормално и стабилно ниво на кръвната захар е много важно условие за предотвратяване на всички видове заболяване, включително диабет, сърдечни болести, затлъстяване, рак и много други. Рейши се използва като антидиабетен бустер. Гъбичният екстракт увеличава и удължава действието на инсулина,
както и повишава чувствителността на тъканите към него. В резултат на дългосрочно ползване на гъбата рейши, нивата на кръвна захар се регулират и диабета се стабилизира. Нивото на кръвна захар е важно и за чести настинки, затлъстяване, атеросклероза, есенциална хипертония и много други. Още действия на гъбата рейши върху централната нервна система. Рейши влияе върху функциите на централната нервна система, като засяга регулаторните молекули, ендорфини и техните рецептори. Рейши успокоява по-възбудената нервна система, без да предизвиква сънливост. Тайната е в това, че не действа чрез стимулиране, а чрез регулиране. Антиоксидална дейност. Рейши е антиоксидант сам по себе си. Рейши увеличава дейността си във всички органи и тъкани, но най-значим ефект може да бъде видян на тъканите на черния дроб. Противовъзпалително действие. От всички известни лечебни гъби рейши има най-изразено противовъзпалително действие. Намалява оттока и болката, причинена от възпаление, гандоермичните киселини А, Б, G, H и C6, излечени от гандоерма гъби, имат силно антисептично действие и намаляват болките от различен произход. Заболяване на черния дроб. Рейши полизахариди подобряват параметрите на имунната защита и увеличават производството на собствения интерферон, който не позволява възпроизвеждането на вируси. В резултат на консумацията на рейши, нивото на билирубина намалява, нивото на човешкия сериен албумин се увеличава, болката и усещането за тежест в областта на черния дроб намалява, както и болките в различните стави. Рейш също така инхибира процеса на развитие на цироза в черния дроб. Виждате колко благоприятни действия има гъбата в най-различни ситуации, в най-различни такива неприятни неща, които могат да се случат, като идеята естествено ние да я пиеме превентивно, за да бъдем здрави, каквито би следвало да бъдем. Рейши от ЛР препоръчителен прием, една капсула дневно за превенция, естествено при различни заболявания, дозата със сигурност трябва да бъде увеличена. В една опаковка са 30 капсули, ето аз ще ви покажа гъби рейши, или 15,2 грама в една опаковка с високо съдържание витамин С, покрива 75% от дневните нужди в организма за витамин С, защото не знам дали знаете, но нашия организъм не задържа витамин С в себе си, ние постоянно трябва да си го набавяме. Без ГМО, подходящ за вегани, обвивката на капсулата изцяло от растителен произход, без съдържание на лактоза. От това шишенце, ето една капсула дневно. Ето какво представлява самата капсула, ще се опитам така да ви я покажа. Това е капсулата, това е моят дневен прием. На гъбата рейши, защото, както казва Декарт, здравето е първото благо и е в основата на всички други блага живота, така че е добре ние да бъдем здрави само по себе си, нали, да се грижим за здравето си превентивно, а не когато стане проблем. Рейши е изключителен продукт, наистина супер ценен за нашето здраве. Виждате върху колко неприятни ситуации има благоприятен ефект. Представете си, когато човек пие превентивно, наистина за каква защита става въпрос. Накратко, това е гъбата на дълголетието. Вярвам, че това видео е било ценно, полезно. Вярвам така, че със сигурност много от вас се възползвали от този продукт. Ако не, може да питате човека, който ви е дал това видео, да се запознаете с повече информация, защото в крайна сметка най-важно е човек да бъде информиран, за да използва информацията така по най-добрия начин за себе си. Това беше за сега от мен. Благодаря ви и до нови срещи. Чао!